И здравейте, приятели, днес си снимаме видео на Steel Brain. Това е лошо. Нека да пробваме пак. Да. И сега, това видео имам чудесна идея за вас. Да стигнем 7 трилиона. И ето ми името там горе в ъгъла. Стопирайте видеото, подковайте. И да. И този клип ще стигна 7 трилиона. И след това ще инвайтваме пичове и ще влизаме в бейзовете и ще им крадеме. Да знаете, повечето брейнроди тук в моят бейс са на един мой приятел. Не се очудвайте, но имам готини брейнроди. Ако искате, някой ако ме френдвайте ме и пишете ми в коментарите. Чакай, не ме заключи. Чай да се разпълна. Да пишете в коментарите, ще пишете и да, имената да ви френдва и да, ще цъкаме и да. Няма да ви блоквам с по-купичове. Така, ако искате, може да направим трет. Ако имате Strawberry Elephant, не Strawberry Elephant, 6-7, чуйте какво давам за 6-7. Този, Капучино Кулнино, Джакъл Джак, Оркалело, тоя Тракторо Диносауро, тоя и да, само това дам. Другите не са мои, защото са на мой приятел. Ако искате, може да правим трейд, 6-7, няма скамове. Ако има скамване, блокване от сървъра има. Да знаете, няма да се скамваме. Ето сега ще ви разведа и с моят бейс. И след това и с... Да, ето го. Дрън. Ако искате, може админа билса не сами, е събота, утре Хелуин, петък, всеки знае. Админа билса ви предлагам, ако искате. Пак ще снимаме видео и на админа билса. Чакай, сега ще питаме една моя приятелката Лос Оркалетос. Това. Имам всички. Това и това. Имам всички. Нямаш това. Кое? Не ми трябва. Нямаш Оркалело, няма Джакъл. Имам. Имала си. Ето го. Не. Нямаш телевизора. И твоето Лос Оркалетос колко дава? Хайде да набавя да по-малко. Къде виждаш Лос Оркалетос? Имам 2 билона и нещо. Да, бе, 2 билона. Да. Ето, пуснал съм те от един. Това ще видя така. Ето, виж от моя екран. Уличи го. 2 милиона, да. 2 милиона. Съм съгласна. А моето дава, я да видим колко. Окей, моето дава по-малко. Ако ми дадеш ето това. Кое? Уротино скелетонно. Да. За Лос Оркалетос. Да. С камерка. Не съм. Сигурна ли си? Да. След това какво да кадна, Сашо? Ми ще му кажа, че съм го откраднал. Добре, отключвай си Чак бейза. сам първо да ти ги разгледаме и ще реша пейса. Скелета. Аз не мога да се кача, но... ти си пуснал за приятели. Да. Ще разгледам. Ако искаш и скелетът. Искам скелета и това там. И това и ти ги давам. Кое? И ей това. Скелета и това и ти го давам. Скелета и граполи мундета. Да. Това и това. Това и скелета.
Отключи се без да те видя. Добре. Първа аз взимам, защото ти знам номерата. Ти си имаш едното, аз другото. Ама аз имам да взимам две неща. Добре, аз ще го взема и няма да го слагам. Какво ще му кажеш? Че съм го слагнали. Още не го слагай. Да бе. Щом ти сложиш твоето, веднага слагам моето. Не знам какво ще му кажа. Чакай. Що скул? Нали така ни беше? А, да. Добре. Давай. Thank you. Ето видяхте на никой от двамата на сканер. Cheers бизнес. Скоро официално може би ще сме 7 трилиона, така да се каже, приятели. Драги ми приятели. Скъпи приятели, искате ли сега да почнем да инвайтваме, но все още не сме стигнали 7 трилиона, но това е друг въпрос. Хайде да почнем да инвайтваме. Как само си затворя бейса да не влезе някой мой приятел? Не мене, бе! Той постоянно се бърква и натиска мене за инвайтване. Но някой влезне. Да, но някой влезе с лос. Или с много добър. Да, ако влезне с... Ако влезе с слаби, ще му открадаме най-доброто и ще го продадем просто. Не, ще го сложим в машината. Да, примерно. Аз ще инвайтвам. Я се инвайтвам, а никой не го приема. Не, изкоризва. Само... Не ти за отделните шумове. Да, просто пробив в системата. Да, малко подзвъняване. Никой не е влезнал, но затова се изисква страшно търпение. Аз не съм търпелив. Вижте, уркалело и лос уркалитос. Ако взема уркалита... Виж, това дава 2,1 милиона, това там дава 2 и няколко милиона и това там. Ще ми дава 2 и няколко милиона, аз съм напечалва. Ето и аз съм по-богат от тебе. Да, защото имаш повече добри брейноти. Не вярвам, ти съм малко казал тебе. Казваш, че имам по-хубави брейноти, но не толкова даващи пари. Брада. Добре се та. Официално скоро... за това. Балерино лололо. Да. Значи... Аз да ти го взема и да ти дам нещо от моя бейс. Да, дай да видя какви неща имаш. Аз балерина лололо не ми трябва. Добре, а какво искаш? Освен че ако имам балерина лололо, аз мога да ти дам моята, да твоята. Чай само да видя твоята колко прави. 900 нещо. Отключи си бейза. За малко. Ето. 950. 950 на секунда. Добре, я да видим ако аз имам. Да, имам нормална. Колко ти дава? 200 на секунда. Не. Не си заслужа, пиче. Какво искаш за скелета? Кой скелет? Ти можеш така да кажеш на Сашо, че е неговия. Да, това е готина идея. Скоро пичове официално може би ще сме 6 трилиона. 7. Какво ще ми го дадеш? Кой? Скелета. За скелета? Не бе, бъде. Искаш ли го на мен ми това? За безплатно? Да. Да ми дадеш скелета. Добре, айде. На себе. Да. Добре. Ако искаш за това паек, прави 4 милиона. Колко? 4 милиона. Верно ли бе? Да. Ето. Добре. Чакай. Кое е по-точно? Къде ти е скелета? Долу. Окей. Аз ще опитам и двата скелета, ако ги сложа в фюз машина. Къде видя скелет?
Ти сляп ли си? Това е Brain Rot God. Skull. Ами... Ти къв ми даде също Brain Rot God, ето. Да. Скул. Чай сега, ако сложа... Това нали знаеш, че е маймуното? Просто е със скелет. Скул. Може ли, за какво ще ми дадеш ето това? Не, това е слабо. За какво ще ми дадеш ето това? Тея. Лос бомбенито съм. Инянг. Това е добро. Правя 24 милиона на За какво ще секунда. ми го дадеш? Не знам. Виж като го сложих! Лос мобиле си тази чеклетера. Не, по-добре. Не беше ми трябва много добри секрети. Затова. Brain Rot, това ще го дам за секрет. Добре, чакам. Ако То е паяка! Виж, това ми е секрет. За безплатно. Не. За пилето. Добре. Добре, чак само да си го взема. Extinct Tralaler. И какво ще кажеш на Сашко? Това не е по тебе. И сега ако го сложа дали изобщо да нещо. Ако не си го правим обратно. Добре. Ти ми подава. Ако да е нещо добре. Добре. Ще го запаза. Чакай да видя какво ще мога да крадна. Не да крадна, да трейдна. За секрет. Той нещо още не е. За секрет. Това паяк, какво искаш за паяк? Той ми дава 4 милиона. Ето Воротино скелетоно. Колко ти да? Това също е секрет. И това са секрет да ми трябва. Сами спидерини не ти трябва. Не, трябва ми. Левака не ми трябва, обаче я искам за нещо, защото тя ми дава 2 милиона. Всяка да видя в вас дали. Без лосор калитуса, клоуна и ето тук пича телевизора. И тя в инфюса. Не знам. Пич, много пари ми да, тя е. Пичове, скоро официално сме 7 трилиона. Все още никой не ни е френднал. Ако трябваше да правим коалиции, ще я звънкам на приятели да играем. Почти скоро сме 7 трилиона. Я да видим горе при трипитропито. Един бон. Много малко и може би ще стигнем 7 трилиона, ако не се лъжа. Добре, а пак да им вайтваме пичове. Да знаете на Габи TikTok. Габриела там, Маринова там. Не се казва. Аз си го напиша. Ще снима лайв стрим на админа Бил Севента на Сами. И да. И тогава ще стане страшно. Там и ако ще инвайтваме, и ако ще купуваме, и да. А за Коледа може би ще... В един прайвет? В един прайвет. Да. Без да кажем като Сашо. Не, непознати, да, за да ги блоквам и да им краде. Официално почти съм 7 трилиона. Да, в моя прайвет, защото няма нужда да го плащам. Не. Еми, аз ще купувам някакви неща. И? Защото ако не ще влезе. Така. Време е да... да, мисля, че на бета доста ще ни приемат. Да. И аз така мисля, защото админ на Бил Севента все пак. И там ще изкарам няколко пара, може би стигна 8-9 трилиона. Сега ще като ще види, че брейнерът ти са в мене. Това ще кажем, че са други от админа Бил Севента. И да.
хватай да беше хватай. И да, и ще чакаме Brain Road и ще снимаме лайф. Влизайте така, че тогава на лайфа и да. Да, влизайте тогава на апдейта. Никой не е джойнал все още. Това е зле. Много зле. И както виждате, никой не ме е приел. Преди малко джойнаха. Да, обаче Лефна. пича лефна. Докато този си оправи нещата и си вземе на екъла. Аз ще лефна и ще вляза, защото така ще ми даде да инвайтвам още пичове. Los Orcalalitos. Los Orcalalitos са телевизора, Джакъл Джак и клоуна Капучино. Може ли Джак? Ще видя. Ги давам за 6-7. Ако някой иска За ми... Чакай. да заповяда Не, аз имам Джак. на лайфа. Аз имам Джак, да. Аз имам Джак. Да, то може. Ако ще ми го показва. Само коментарите. Добре. И Габи ще има лайф и ще пишете за трейдове там. Да, ако искате и с мен може да правите трейдове. И с мен. Да. Защото ще ви блокирам от сървъра. Да, аз ще ги блокирам. Да, ти ще ги блокираш. Но без крадене. Да. Ако ни предлагате... Може така, не сме с камери, казваме ви. Да. Задължително си Ако искате трейдваме. даже първо, вие ще взимате, ама ако не ни ги дадете... Не, ще си взимаме по-разно. Аз взимам един, примерно, ако искаме да правим с някакъв трейд, аз взимам един и другия взима моя. И аз взимам него. Когато си пред базата на него и той, Да. и веднага влизаш в него. Абе, не сме с камери. Да, не се с камери. Това е просто. Ще ако ни предлагате драни камелони, ние няма какво да ви предложим за това. Да, освен целия си бейс. Да, което вие няма да приемате. 100%. Но няма смисъл да ни предлагате толкова добри неща. Да, и няма смисъл и да ви блокваме, защото все пак... Аз мога да направя брата ми Ако трябва. искате да играете с нас, също може. Да, ние с Габи ще ни изпише и двете имена на лайфа. Да, ще изпишем моето име и неговото. Да, В събота. да. Админ набил с евента. Ако да трейдва с мене, как се казваше това? Лекокарача Да, тя. на какарата сега ми дава 6 милиона. 6 милиона и 6. Защото на мен ми казаха много 10 милиона, но ако някой иска лекокарачка Да, и 6-7. за нещо. Официално имам 7 трилиона. 6-7. Преди малко той имаше 67... Не имах 6.7 трилиона. Да, трилиона. 6,7 трилиона. И да, и не сме с камери. So, не е нужно да се тревожите. Да. Ай, правим и добри сделки така. Да, смисъл, Слушайте, ние каним ако не хора, искате за да трейдове, им крадем нещата. Ако някой ви попита за индекса, не е скамер. Аз не съм и тя. Ако е някой друг от чужд от лайфа, за него не гарантирам. Ако искаме нещо за индекса, може ли да го вземем? Ще го питаме да не може да го вземем. Но ако вие искате, също може да вземете. А и да, и плюс това, може би за събота ще си купуваме робъкси, така да се каже. Да, не се знае. 400 робъкса, тъй че аз може би ще погледна, ще питам някой или ще разбера. Ти не искаш да се качиш. Ето това ще се опитам да си Сега взема. това видео е ще снимано в четвъртък. Giraffa celeste. Утре... Ето това ще си купа. Flying Carper. Ето това. Тук излизат след някакво време рядки брейнроти, така Да, че... този сервер е късметлийски Горе, доста. да. Giraffa celeste. Това си купи жирафа. Какво по-добре от мобили? Не ме бе. И да. Ако някой иска, примерно, ако някой ви пита нещо за индекса, добре,
Ако, примерно, аз ви питам, не съм скамер, както ви казах, а и тогава Ако някой друг ви пита от лайфа, ние не гарантирам, че съм. Да, в смисъл, вие си приемете. Това е на вас. След това да знаете, ако искате, веднага ви казваме. Когато такова, Ама няма. взимаме ви нещо за индекса, преди това се отваряме бейза. Може и да Спомни се. Може да излезна. Спомни се. Чакай, ако... Да. Той само ме замразява. Да. Да знаете, ако някой ви пита за индекса, Ако някой друг не от нас примерно, ето, ако не ни вярвате, че сме скамери, вижте, чуйте. Аз с Габи си мислихме, че сме скамери, ама още не сме. Така, аз ви взимам примерно брейнроута, индекса и вие ми го давате. Преди да ви взем, си отварям бейза за приятели. Даже ме чакате там, къде ще се спаваме брейнроута. Да, ще ви кажа къде. И веднага си го взимате. И най-близкият човек до мен започва да ме бие с бухалка. За да сте уверени. Да, но той няма да дори да тръгва, но най-близкият човек ще почне да го бие с бухалка. Да, примерно е тая. Аз имам бухалка. О, да започваме да инвайтваме, да. Хайде. Това вече мина много време. Аз не мога да инвайтвам другите инвайтни. Звъдни налени и инвайтни. Мога. Що? Защото няма как. Те не играе вече. Ако те ни джойн, да знаете, той ми е приятел, ама не знам, може би ми е средит. И може би е скамер. Ще му открадна грайпуси. Той има грайпуси, ще му го стилна. Той колко прави? Голд грайпуси. Май 15 милиона на секунда. Това е добре. Доста. Вие, ако сега ще кажеш да вашите... И на лайфа, моля ви, на лайфа в TikTok, моля ви се. Не псувайте. Умолявам ви. Не, ако искат да правят каквото искат, моля ви. Ако имате 6-7, предлагайте оферти, които аз имам. Моля ви. Да, буквално, аз ще им покажа. Или аз мога просто да взимам за индекса поне. Или аз мах за ти много мах. Да. Обаче искам да играете честно, всички да си делиме. Ако искате ето това, също може. Да, лосърка, лалито сдавам. Всичко може от вас да се насахне. Да, това е друг въпрос. Ето, ако искате това може, ако искате това може, ако искате това може. Буквално всичко може от вас да. Аз ще разгледам дали има това летящото килимче, дали се запазва. То се запазва, да се плаща. Да, то се плаща 12 лева. Аз утре може би ще го купа или събота. За килимчето е окей. Да, ама дано е такова. Между другото, дават и 3 такива и... това е много пари. Пишете на лайфа дали ако някой е имал килимчето и дали му се е запазвало. И... пишете ми, смисъл. И който има 6-7 да пише да го взема за индекса. Обещавам ви, ще го върна. Или давам искате да трейдвате. Да. И ако го имате, пишете да ми го дадете за индекса. Давам клетва. Да. И Габи дава клетва. И аз ще го давам за индекса. Аз съм най-сигурният човек. Да. Да. Ако искате и на мен, може да ми го дадете за индекса, ще ви го върна. Клетва. Да, даваме клетви. Не се баваме. В смисъл, даже на лайфа вие сте пред толкова много хора. Да, и всички могат да почнат да ни тролят и да ни крадат от бейзовете. Да. Така че. Да, за той. Какво правим? Кажете и те могат да снимат. Да.
И няма смисъл как да лъжем. Да, защото има 500 човека на лайф. Сигурно ще има. Защото все пак е админа бюса. Ако искате, може да ни джойнвате private. Ще може да играете с нас, да. Но просто, Да, между другото. моля ви не крадете, защото ще ви пари. Да. Ако крадете нещо безполезно, да, ама нещо примерно ако... Така и пишете, който има админ comments и може да спамва Brain Road. И админ panel, моля ви, искам 6-7 и Strawberry Elephant и мяу. Моля ви, само Моля ви, да ви кажа, да, за нея Dragon Камелони. Ще ви се оплатиме, какво кажете. Ай, плюс това няма за какво да ви се Ако искате, оплащаме. може да ви дадем цялата ни база. Да, няма за какво да ви се оплажваме, защото вие може да спамете каквото искате. А който има админ панел, той да пише дали може да спама някакъв Brain Road. Аз не Да, пише. ако няма, да ни каже. Да. Ако не може да знаем дали ние да си купим. Да. Защото събота ще прави един giveaway. Ще трейдвам... къде беше то Brain Road, бе? Extinct Tralalelo. Ще го трейдвам за Extinct Mateo. Аз ти дадох екстрим терор. Да, и който иска, да. Да, той дава колко пари? 400. Ама той е limited edition. Значи повече няма да го има. Какво искаш за екстрим капучино? Не толкова. Ама ако имаш екстрим тралеле екстрим капучино? За безплатно ли я даш? Не. Не. Чуйте са, тая игра може да не играме само на стила Brain Road. Да влизаме в публик сервер. Може. Да, може. Или да джойнаме от други акаунти. Да. Аз ще джойна. А ти? Да, и аз може би ще бъда. Ти знаеш Какво паролата. искаш за... Знам сега. Виж какво искаш за това. Не, аз го имам. Хора, мисля да спираме клипа и да. Да, чао, чао. Утре пак ще